презентираме тая чудесна апаратура Урумиджиев, която е апарат за цистотонометрия, последно поколение. За сега сме единствената гинекология в страната с подобна апаратура. Каква е целта на нейното закупуване? С нея се правят най-екзактните изследвания в урогинекологията, което пък позволява да се направи точния вид операция при пациентки, които се изпускат по малка нужда. Процедурата е напълно безболезнена, извършва се амбулаторно и пациентка след около 20-30 минути се отива с точната диагноза. Проблема е сериозен, защото между 300 и 900 хиляди жени в България страдат от проблема на неволно изпускане на урина. Разликата от 300 до 900 е голяма, понеже е деликатен проблема. Много от жените крият този проблем и вече в момента, в който не може да бъде скрит, тогава те обявяват, че имат този проблем. Каква е причината за него? Причината е основно вродена малостойност на тазовата съединителна тъкан, травми по време на раждането, затлъстяването, тютюнопушенето, но понеже участват много сложни структури в процеса на континенцията и много сериозни патофизиологични механизми, се изисква такъв тип неевтина апаратура, която да прецизира какъв е проблема и съответно ние да направим подходящата операция. В този контекст трябва да кажа, че се извършват най-съвременните урогинекологични операции тук, като успеваемостта стига 92%, какъвто е и световния процент успеваемост.